Добър вечер. Започват новините на телевизия Шумен. Аз съм Диана Нинчева. В началото поглед към водещите теми в емисията ни от 26 октомври. Откриха паметна плоча на героите от шуменското село в Салманово. Посветили живота си на борбата за освобождението на България. Забраниха достъпа на превозни средства до горските територии на платото. Целта е да бъде предотвратена незаконната сеч. Нощта срещу неделя връщаме стрелките на часовника един час назад. За европейските страни и смяната на времето е на път да остане в историята. Откриха паметна плоча на героите от село Салманово, посветили живота си за освобождението на България. Паметната плоча на поборниците е издигната в центъра на селото. По време на церемонията по откриване на мемориала, кметът на Шумен Любомир Христов подчерта, че ролята на паметниците е да показват откъде идваме и къде отиваме. Показва, че село Салманово е едно от живите села в Шуменска община. Не само в Шуменска община, и в България. Благодаря на инициаторите, благодаря на спонсорите, а на вас пожелавам да сте живи, здрави. Кметът на Шумен Любомир Христов, областният управител професор Стефан Желев и кметът на Салманово Йордан Киров откриха паметната плоча. Идеята за изграждане на паметния знак е на инициативен комитет с председател доктор Драган Нонев от Шумен. Той дарява и средствата за неговото построяване. Проектът за паметника е дарен от художника Пламен Петков, а инициативата е осъществена със съдействието на кмета на селото Йордан Киров. Научна конференция на тема Съвременният дискурс в науката и форум за докторанти откриха днес в Педагогическия факултет на Шуменския университет епископ Константин Преславски. Специални гости на тридневното събитие са преподаватели и студенти от Тракийския университет в Одрин. Тази годишното издание на конференцията с доклади участват около 200 докторанти и преподаватели от висши училища в страната и чужбина. Сред гостите на форума са представители на факултета за изящни изкуства в Тракийският университет в град Одрин. Двата научни форума ще продължат до 28 октомври. Утре в галерия Университетска ще бъде открита изложба с творби на преподаватели и студенти от факултета за изящни изкуства в Тракийският университет. Днес в Шуменския университет епископ Константин Преславски беше открита шестата национална конференция на Съюза на германистите. Темата на форума е немски език за професионални цели и смесено обучение в българските университети. Ние продължаваме с още теми в емисията. Забраниха достъпа на превозни средства, спортни четириколесни мотори до горските територии на природния парк Шуменско плато. Целта е да бъдат опазени и защитени горите, които по това време на годината стават обект на незаконна сеч. От Шуменското стопанство отчитат, че опитите за незаконна сеч и кражба на дървесина рязко са се увеличили през този месец. През следващите дни по подходите към платото, където ще бъде забранено преминаването, ще бъдат поставени информационни табели. Достъпът до туристическите заслони ще се разрешава само по указаните пътища. Гражданите трябва да знаят, че се спира движението по черните пътища, но не и по тези, които водят към заслоните и местата за отдих. Забраната е за срок от 3 месеца, считано от 25 октомври. Заповедта може да бъде продължена, ако набезите в горите не спрат. Подобна заповед беше издадена през 2013 и 2017 година, когато отново бяха регистрирани нарушения на територията на парка. От горското стопанство призовават туристите и посетителите да подават сигнали при нарушения на телефон 112. Българската православна църква почита днес паметта на свети великомъченик Дмитрий Солунски. В народния календар честването на свети Димитър се свързва с поврат в годишното време и началото на зимата. На 26 октомври на трапезата се слагат курбан от овче месо, яхния от петел,
пита с ябълки, ракия, както и различни ястия от зеленчуци. Свети Димитър бил роден през 3 век в град Солун. Баща му бил тогавашният градоначалник. След неговата смърт този пост е възложен на Димитър. Като управител на Солун той открито изповядва и слави християнската вяра. Недоволен от това император Галерий го хвърля в тъмница, а по-късно на 26 октомври 306 година нарежда да бъде убит. Тогава християнската църква го провъзгласява за мъченик на вярата и светец. Светостта е това, което е най-голямото украшение за човешката душа. Това е нейният възход, нейното издигане и най-възможно за човека приближаване до нейния Творец и Създател до Бога. Свети Димитър се приема за закрилник на строителя. Празнуват архитекти, проектанти, строителни инженери и всички ангажирани в сферата на строителството. Професионален празник имат и ковачите, техниците, инженерите и металурзите. Димитров ден празнуват Димитър, Димитрина, Димо, Димана, Митко. Честит празник на всички именици. Изложба, посветена на създаването на един от обичаните шуменски хорове, смесения хор Родни звуци, постави и началото на честванията на бележитата годишнина. Хорът чества 120 години от своето създаване, а тази вечер в Драматично-кукления театър Васил Друмев е открита изложба. Експозицията разказва в снимки и отличия за най-важните периоди в историята на певческата формация. 80 снимки, проследяващи дейността и развитието на хор Родни звуци от неговото създаване до днес. Награди, медали и отличия, извоювани с много усилия, но и увенчаващи таланта и упоритостта на хористите и техните ръководители през годините. Сред тях професор Венета Вичева, Николай Андрианов и Христо Атанасов. Сред експонатите са и оригинални костюми, предоставени от Шуменския исторически музей. За гордостта да си част от най-добрите в българското хорово изкуство, разказват и доаените в формацията и младите членове от семейството на Родни звуци. За мен е голяма чест да пея тук, знаейки, че това е един от първите хорове и същевременно е голяма отговорност един ден и аз да дам импулс на младите хора да се включат, да продължат хора да съществува. Тук се пораснаха децата ми, тук се родиха и внуците ми. Така че цялото ми семейство мина и през детския хор и през Родни звуци. Честванията на 120 годишнината завършват утре с тържествен концерт в театъра. В нощта срещу неделя връщаме стрелките на часовника с един час назад. За страните членки на Обединена Европа сезонната смяна на часовото време обаче е на път да остане в историята. До април до година всяка държава трябва да реши какво време да избере постоянно – лятно или зимно. Как влияе един час разлика върху нормалния биологичен ритъм на човека? Вижте следващата анкета, която направихме днес. Според лекари и психолози, по-проблемна за хората е смяната на часовника с час напред, защото времето за сън не достига. Стъмването един час по-рано пък влияе на настроението. Но тъй като всеки има различен ритъм в ежедневието, едни се адаптират трудно, а други остават с добър тонус. Как ви влияе един час повече или по-малко сън? Повече сън спивам. По-малко... Дори закъснявам за работа. Не ми влияе много, защото на тази възраст обикновено по-малко спим. През смяната на времето определено е трудно. Първия месец е труден за адаптация. Като цяло свиква се. На мен не ми влияе. Добре се чувствам. Не е проблем. Смяната на времето. Един час повече или по-малко сън не е проблем за вас? Не. Всеки човек, биологичният му часовник е настроен по различен начин. Зависи какво работим, с какво се занимаваме и така. Но по принцип, нека решението го вземат на по-високо ниво и компетентни хора, които се занимават с въпроса.
Общо 17 000 българи участваха в допитването на Министерството на енергетиката, като 51% са предпочели лятното часово време да остане постоянно, докато в полза на зимното са гласували 38%. 96% от анкетираните са на мнение, че няма смисъл да въртим стрелките на часовника два пъти годишно. Пестим ли наистина енергия, когато местим механично стрелките на часовника? Според професор Радослав Кючуков от Русенския университет Ангел Кънчев, битовите и стопанските потребители имат слаба зависимост от светлата част на деня. Тезата за единен часови режим в Европа експертът представи из видео презентация на проведения днес в Шумен семинар на тема «Европа за науката и бизнеса. Светлината 10 години по-късно». Смяната на времето през пролетта и есента в страните от Европейския съюз трябва да отпадне, смята професор Радослав Кючуков. По негови думи, съвременното управление на технологичните процеси и новостите в осветлението пестят в пъти повече енергия, отколкото се постига с изкуственото удължаване на деня. Въпросът е чисто в практически план. Ние в крайна краища сме една общност, както на времето руснаците са се сетили, че в тяхната голяма европейска част не е добре да си променят часовото време, така и ние сме също в една, може би не много по-голяма част от Европа, която бихме могли да си бъдем в една обща часова система. Двойното часово време на Стария континент може да отпадне, без това да създаде сериозни проблеми в комуникациите, транспорта и логистиката, каза професор Кючуков. Аз смятам, че би било добре от Франция, Германия и до Сърбия включително, които са в един часов пояс в момента, те да останат по лятното време, т.е. те да бъдат в тази система, докато ни, тъй като сме в друг пояс, ние само обаче следващия път да се върнем към зимното време. При това положение всичките абсолютно държави ще бъдем 2 часа спрямо Гринвич и ще бъде един на системата. Освен видеопрезентацията на професор Радослав Кючуков на проведения днес форум «Европа за науката и бизнеса. Светлината 10 години по-късно» бяха представени новостите в светлинната техника и системите за управление на уличното осветление. Семинара беше организиран от Шуменския информационен център «Европа директно», Българския национален комитет по осветление и Сдружение с нестопанска цел «Алдора». Изложбата «Светлописците на Шумен» на Историческия музей в нашия град е отличена по време на панаира на музейните изложби в Русе. Грамотата е за принос в популяризиране на нематериалното културно наследство. Експозицията проследява развитието на фотографското изкуство в града от края на 19 до средата на 20 век. В тази годишното издание на панаира участие взеха над 100 специалисти от България, Великобритания, Хърватска, Сърбия и Македония. Завършваме с призив. Едно важно съобщение. Благотворителен базар в подкрепа на Николай Чулаков ще се проведе утре във времето от 10 до 16 часа на площад Кристал. Всеки, който желая да подкрепи каузата, може да си закупи на избрана от него цена сувенири, играчки, ръкоделия и много други. Организаторите обещават и музикална изненада. В момента Николай е в медикаментозна кома след тежка катастрофа. В началото на месеца 28-годишният мъж е с травми на сърцето и белия дроб. Семейството му успя със собствени средства да плати първите две животоспасяващи операции, но предстоят още хирургически интервенции. Нека отново покажем, че доброто го има и то носи името на Шумен. Включете се в благотворителния базар утре, а ние се разделяме с пожелания за приятна и спокойна вечер. Останете с нас, за да научите какво време ни очаква.